нещо ще подготвят нещата. Погледни. Съвършен. Той е съвършен. Дерек? Виждате, концентрацията пада. Защо е ниска? Не мога да видя добре в тъмното. Но се случва, особено при преждевременно родени. Ще се погрижат за него в търмачество. Дерек, върви с него. Не го изпуска от поглед и за секунда. Добре. Добре. Вие останете тук. Грижете се за нея. Чухте ли? Да. Още една лампичка е стъкнала. Нещо? Не, няма резервни батерии. Скоро всички машини ще изгаснат и тези бабите ще умрат, защото не се сетих да купя батерии. Изневерих на жена си. С онази тема ми съм ужасен човек. Ужасна съм. Аз съм влюбен. Стъжанката не ми казва. Повтарям се, че няма да ви кажа, защото всички, които обичам, полудяват, имат рак или се стръпват. Но връзката между тези жени са... Беше... Бяха добре. Не знам как гърмът. Казват ми антибиотици, противовъзпалителни и аналгетици. Много аналгетици. Не бях чувала такива писъци. О, не. Изгаснем. Не мога да си въведа кода. Как ще извадим лекарства? Отвори се! Изглеждаше добре. Оплака си не беше добре. Видяхте ли го? Предполагам. Аз не го гледах. Кажи нещо хубаво.